Какво е звуконосител и защо е необходимо да се запаметява звука? Необходимостта да се пренася информация от едно място на друго се е заформила с развитието на съвременния човек. Най-ранните сведения за носители на информация са клиновиното писмо в долината на Шумерия Кат, когато с помощта на остър предмет са се оформяли каменни плочи с издълбани символи, изразяващи думи или събития. По този начин до нас е достигнала информация от преди повече от 5000 години. Носителите на звука обаче са доста по-скорошно изобретение. Звукът е явление във въздуха, което се случва изцяло в настоящия момент и изчезва веднага след като спре да се възпроизвежда от неговия източник. Източника на звука обикновено е струна, плоскост, пластина или човешки глас. Всички те карат въздуха около нас да се движи с определена честота. Тези вълни се улавят от нашите уши и преобразуват в човешкия мозък. Но как да запаметим тези вибрации? Простият отговор на този въпрос ще разберем в следващите няколко минути. Първо, нека да уточним какви звуконосители познаваме. Те биват механични, аналогови и цифрови. Първото устройство за запаметяване на звук е фонографът, създаден от Томас Едисън. При него игла, свързана към мембрана, вибрираща заради промяната на въздушната струя към нея, издълбава улей върху въртящ се мек восъчен цилиндър. Възпроизвеждането става по обратния начин. Въртящият цилиндър с вече издълбаните улеи посредством игличка отново кара мембраната да затрепти. Тя от своя страна предава тези вибрации във въздуха и създава звук. Това е и принципа на първите грамофони, но при тях вместо восъчен цилиндър се използва тънък диск от специална синтетична пластмаса, който се печата от преса докато е още топъл. А когато изстина и се втвърди, става доста по-издръжлив и устойчив и може да се използва за множество просвирвания. Нека сега да разгледаме пътя на звука. От звукова вълна към електрически импулси и тяхното съхранение. С развитието на технологиите се достига до изобретяването на магнитната лента, върху която има множество микроскопични магнитчета. За да се съхрани нещо на нея, обаче, трябва акустичният импулс да се превърне в електрически. Това става посредством преобразователи, такъв например е микрофонът. Уловеният сигнал минава през множество усилващи елементи и достига до устройство наречено магнитофон. То записва на магнитната лента чрез подреждане на множеството микроскопични магнитчета в ред, който може да бъде прочетен и отново преобразуван в акустични импулси и вибрации на въздуха. Най-близкият до нашето ежедневие формат за съхраняване на аналогов звук, това е аудиокасетата. Той, за съжаление, вече не е актуален. При третия вид звуконосители отново имаме преобразуване на звуковия сигнал. Този път вече аналоговия сигнал на база на сложни математически изчисления се преобразува в цифров код. Този код наричаме аудиофайл. Така вече цифровизирания сигнал може да бъде записан на носителя. Първият носител на цифров звук, това е компакт диска. При него за първи път имаме качество на звука, което не се влошава с броя на просвирванията. С навлизане на компютърните и мобилните технологии, можем да кажем, че вече не използваме никакви носители. Цялата информация стои на компютърни сървъри по целия свят и ние имаме мигновен достъп до над 80 милиона музикални произведения. Реалният звуконосител обаче остава интернет.